Приятели, няма да вървя по протокол да кажа дами и господа, защото всички тук ви чувствам близки, защото всички тук, които сме събрани, със всеки аз се видях преди да влезе в залата и усетих оная енергия, онази надежда, с която идва да ни види, да ни подкрепи, да ни стисне ръката и да ни каже кураж. Благодаря ви от сърце за това. Приемам го като една огромна отговорност, като едно огромно задължение за това, което ни предстои. Най-напред в предизборната кампания, а след това убеден съм и в мандата. Ще кажа това, с което завърши господин Йорданов. Извървяхме един много дълъг път през това лято. Един път, който беше труден, не беше лек. Много разговори, много срещи, открити, ясни, почтенни. За да стигнем до тук, да имам зад гърба си едни прекрасни хора, представители на такъв пъстър спектър от партии, нещо, което не се е случвало не само в Черпан, то аз не знам дали се е случвало в България, да се съберат партии от крайно дясно в своята идеология, през център до ляво. Но обединение около едно. Обединение около името Черпан и община Черпан. Защото наистина е тъжно за човек като мен, който има изключителен сантимент към този град, да се налага така, че да търсим нашето кариерно развитие навън. Да, аз последните 8 години, поради стечение на обстоятелствата, работих извън този град, но никога не съм прекъсвал връзката си с него и вие го знаете изключително добре. Аз познавам прекрасно неговите проблеми. Дори ми беше по-лесно през ракурса на човек, който живее навън и който работи, просто работа ми беше свързана с това да работя в много общини, да виждам хората как работят, как се справят, как се получават тези добри практики, както ги наричаме. Аз всичко това го трупах в себе си и сега, когато дойде момента, признавам се, ще се върна назад, ще ме извините, че така говоря емоционално, не протоколно и не подредено, мисля, че така е най-добре. На мен ми беше много трудно през месец май, когато проведох редица разговори тук в града и извън града с хора, които ми казаха, трябва да се върнеш, трябва да помогнеш. И аз казвам, бе, качи ли моето време мина, аз се занимавам с нещо друго. И след това за малко бях в чужбина при дъщеря ми и мислих през тези 10 дни, докато бях там и се казвам, в крайна сметка човек трябва малко да надмогне егоизма си за свое кариерно развитие и когато е натрупал определен опит, когато вижда, че има определен потенциал, когато вижда в очите на хората тази надежда, че ще се справи, все пак той трябва да се върне в родния си град, да работи здраво, защото всички вие очаквате това от мен и от хората, които са зад мен. Надявам се да ме разберете и надявам се, че ще ни подкрепите през цялата кампания, а след това и през мандата. С тези няколко въведителни думи е редно да кажа и кои ще са основните пунктове и основните приоритети, по които ще работим. Защото пожеланията за успех са хубави, хъса е нещо много хубаво, но хората в града очакват от нас решения. Защото на изборите на 27-ми Черпан ще трябва да вземе решение. Черпанлии, жителите на селата в Черпан, дали ще вървим напред, догонвайки останалите общини, тръгвайки по европейския път на развитие на Черпан, който заслужава със своята изключителна културно-историческа история, или па ще вървим назад, ще цъкаме с език и ще викаме жалко, града си отива. Аз идвам тук, заедно с тези хора, заедно с подкрепата на областно ръководство. Тук е господин Христов на парламента, господин Танев, на централната власт, за да ви кажем, че ние имаме визията, имаме амбицията и подкрепата да осъществим тази наша програма, която аз ще маркирам в 8 пункта. А при всяка една среща с вас, защото моята кампания, кампанията на нашата листа, на нашата коалиция, ще бъде кампания с и за хората. Аз ще се постарая да се видя с всеки, който пожелае, във всеки един сегмент, дали ще е с пенсионерите, дали ще е с образование, дали ще е с здравеопазване, дали ще е с хората от спорта, от културата, от читалищната дейност. Аз ще намеря време, заедно с моите колеги, да се срещнем с всеки, да чуем неговата визия за Черпан. Защото ние сега ще маркираме само 8-9 пункта, които ще са макрорамката. С вас заедно, аз очаквам в тази кампания да изпълним с абсолютно съдържание тази програма. Защото нито аз, нито колегите от останали в листата и от останалите партии, можем да направим у нас истинска програма за Черпанли, ако вие самите не участвате. Аз имам един любим израз.
Човек в живота трябва да играе главна роля в собствения си живот, а не да гледа от първия ред. Много ще се радвам, ако черпанли участват в създанието, в новото бъдеще на Черпан, заедно с нас, а не просто да гледат от първия ред, да не намират косури. Да, със сигурност ще се бъркаме, със сигурност ще се припъваме, със сигурност ще падаме, но имаме енергията и желанието да се справим. Приоритет едно – инвестиции. Всички от вас знаят, че големият проблем на този град е безработицата. Да, Черпан има един плюс, който в изминалите години се оказа минус, защото ние се намираме на прекрасно място в центъра на България, на възел на две магистрали. Никой друг град в България няма този свой плюс, но ние сме само по на 20 минути от двата големи индустриални центъра, Стара Загора и Пловдив. С течение на времето обаче, с развитието на инвестициите в Пловдив и в Стара Загора, Черпан започва да става все по-интересен. Затова в следващия мандат, онова, което приоритетно ще правим, е да направим Черпан интересен за инвеститорите. Разбира се, сами няма да се справим, но имайки за гърба си областен управител, парламент, Министерски съвет, аз съм сигурен, че ще намерим верните решения. Имаме едно поделение с прекрасен терен, което ще искаме, говорили сме го и с Пламен, говорили сме го и с господин Христов, то да бъде дадено в собственост на общината и да вървим по примера на община Марица, на община Стара Загора, на община Казълнак, за да можем да предложим на бизнеса атрактивни терени. Аз идвам от голяма корпорация, това съм работил. Знам какво търси бизнеса, за да инвестира в един населен район. Освен терена, той иска и квалифицирана работна ръка. Затова, ако инвестициите са на първо място, образованието ще бъде на второ. И тук ще отворя една скоба. Образованието в Черпан, след всички тия обиколки мои, свързани с работата ми в други общини, и тук трябва да прави един дълбок поклон пред всички заети в образованието в нашия град, е на изключително високо ниво. Образователната ни инфраструктура е много добра. Преподаването на високо ниво, като се почне от детската ясла, премине се през трите детски градини и се стигне до училищата. И това се вижда от справките по план приемите, защото аз също ги следа. Те са публични, можем да ги видим. Черпан има прекрасно представили се деца, които кандидатстват след 7 клас и деца, които кандидатстват след 12 клас. Но това не е достатъчно, защото ние захранваме големите градове с квалифицирана работна ръка и те остават да работят там. Ние трябва да работим така, че тези хора да ги върнем обратно в Черпан. Също се отнася за средното образование, защото съвременният инвеститор търси средно квалифицирана работна ръка. Тук е директора на професионална гимназия, госпожа Тотева. С нея ние се познаваме прекрасно. И аз съм сигурен, че с нея сега вече, след като тя е общинска, ще намерим най-верните решения и чрез дуалното обучение. Най-правилните паралелки. Така, че нейното училище, което сега тя ръководи, да захранва с кадри бъдещият бизнес, който ще влезе в Черпан със средна квалифицирана работна ръка. За да докараме тук бизнеса, ще трябва да си оправим инфраструктурата. Минахме през инвестициите, минахме през образованието, стигаме до инфраструктурата. Защото нито един бизнес няма да дойде да инвестира в инфраструктурата, каквато е в Черпан. През изминалите 8 години в Черпан не е сменен един линейен метър водопровод. В момента на ВИК Стара Загора поетапно се отпускат едни много сериозни траншове за подновяване в ВИК сектора. Преди седмица, защото аз съм човек, който когато тръгне да прави нещо, се опитва да се подготви максимално и особено пък когато ще застава пред аудитория като вашата, което е най-отговорното, съм се срещнал с директора на ВИК Стара Загора, господин Румен Райков, за да се изговорим с него на какво мога да разчитам аз. За да мога да застана пред вас и да ви кажа да, срещнах се, хората казаха има такъв ресурс, ако вие спечелите изборите и имаме партньор в лицето на общината, още след нова година ние ще влезем и ще започнем да работим в Черпан, защото ресурса го има. А за да оправим инфраструктурата, най-напред трябва да си оправим водоснабдяването. Защото аз идвам от строителния бранш и трябва да ви кажа, че аз ще следвам плина на Стара Загора, на Казълнък, на Радино, когато оправяме подземната инфраструктура и тогава почваме да правим надземната. А не да правим типично българския номер, да асфалтираме след това да разкопаваме. Сменяме водопроводи, правим горно строене от до тротуари,
бордюри, асфалт. За да започне наистина да има един опрятен вид нашия град. Не просто опрятен, модерен. Така че всеки един от вас, като излезе в града, да е удоволствие, че излиза в този град. Електронна община. Бизнесът и гражданите искат електронизация. Всеки съвременен човек със смартфон трябва да може да ползва услугите на общината само с едно кликване в телефона. И това трябва да стане не само в града. Това трябва да стане в селата. Защото там хората се придвържат все по-бавно, все по-трудно и ние трябва да имаме тази възможност да ползват електронна услуга, всяка една, която предлага общината. Култура. За културата може да говорим много. Черпан е град с изключителни културни традиции. За съжаление, с последните години сякаш нещата избледняват и они блясък. Та културните традиции в Черпан, дори и традиционните празници, виждам все по-малко хора, все по-малко интерес. В Черпан има много талантливи хора, много талантливи деца, на които ние трябва да дадем шанса да се развиват. Младите хора и тези, които са ангажирани в момента в културата, могат да дадат един нов облик, един нов прочит на културния календар в Черпан. Тук Пламен не подаде един нов въпрос и аз ще го използвам. Много ще се радвам, ако се отчитам така, както направи вчера Живко Тодоров в една нова зала на читалището. Защото е абсурдно. 37 години Черпан да няма театрална зала. И тук на тези хора, които са на първи ред, им казвам, няма да ви оставя, докато не направим читалищната сграда в Черпан, така че хората да могат да гледат един хубав концерт, да гледат една хубава опера, един хубав театър и да има къде нашите таланти и на самодейния театър, и учениците, и децата ни да има къде да се изявяват. Това е задължително. С Пламен, като говорим, за да кажа да, окей, приемам да се кандидатирам, това беше една от задачите. Ще обърна внимание на другото читалище. Читалище Димитър Данаилов. Хора с изключителен хъс, с много идеи, с един нерешен проблем с сградния фонд, който смятам, че с хората, които са тук зад мен, ще решим още с първите сесии на Общинския съвет. Разбира се, ако вие решите, че ние ще имаме мнозинство. Отваряме една скоба. Всичко е много хубаво. Но без мнозинство в Общинския съвет, без тези хора зад гърба си, всяка една моя идея, всяка една програма обща няма да може да се осъществи. Спорт. Той се свързва с цялата политика за младежите. Черпан е град с изключителни спортни традиции. Преди 8 години аз отговарях ресорно за спорта. Футболният ни клуб беше в В-група. Стадионът изглеждаше по един доста добър начин. Волейболният ни клуб, кадетки, стана вице-шампион на България. Имахме 5 детско-юношески формации в футбола, имахме 5 формации в волейбола. Всички знаете какво е състоянието в момента на стадиона, всички знаете какво е състоянието в момента на детско-юношеската школа в футбола, всички знаете какво е състоянието на волейболния ни клуб в момента. Да не говоря за други традиционни спортове, които вече изчезнаха още от календара, спортния календар на Черпан. Задължително ще искам да погледнем много внимателно какво ще инвестираме и ще направим в стадиона. Знам, че Пламен, когато го настъпя по идеята за спортна зала, да, аз много харесвам спортна зала, която е направена в училище Иван Вазов в Стара Загора. И ще натискам изключително много Черпан да има в този мандат спортна зала, за да можем да бъдем домакини на спортни състезания и да могат нашите волейболисти, баскетболисти, защото вече имаме и школа за баскетбол, да се развиват. При всички положения, във всеки един град, в който ида, във всеки един квартал има обособени спортни площадки, комбинирани за мини-футбол, за баскетбол. До края на този мандат, в 4 точки поне още от Черпан и в големите села, ще изградим по една такава спортна площадка. Защото, за да имаме детско-юношеска школа, трябва да имаме масов спорт. За да ангажираме децата си с смислени неща. За да не пътуват те до Стара Загора да тренират и да губим таланти. Сигурност. Всеки един от вас, особено хората по селата, се интересува от това. Поетапно изграждане на видеонаблюдение най-напред в най-невралгичните точки в града и в селата,
а след това обхващане на всички квартали, на всички села. Са зали при дежурен община, при дежурен районно полицейско управление. Това е свързано и с дигитализирането на общината, защото до всяко едно село ние трябва да закараме високоскоростен интернет. Без това няма как да изградим по селата видеонаблюдение. Изграждане на структура към общината, на второ място, свързано с сигурността, за контрол и превенция по изпълнение на всички общински наредби. Защото сега, като сляза от магистралата и като реша да влизам в града, честно ви казвам, обръщам се на... Даже няма на къде да се обърна главата, за съжаление, от това, което виждам. Това е недопустимо и ние ще работим още в първите дни, за да видите един съвсем друг облик на града. С това приключвам. Това са само няколко пункта върху всеки от тях, всеки един от вас, когато се видим, ще се радвам, ако го допълни. За да може след 30 дни ние да сме достигнали до всеки един човек, той да ни е харесал, да ни е разбрал и в крайна сметка да ни е повярвал. Много ще се радвам, ако в края на тази кампания ние върнем надеждата на черпанлии, а те са ни повярвали. Защото вие, уважаеми съграждани, заслужавате повече.